Искам да се представя. Казвам се Паулина Харалампиева от община Берковица, младши експерт европейско финансиране, програми и проекти. Искам да ви представя това, което ние направихме нашата община за проекта. Това беше, организирахме две състезания в нашите две училища. От гимназия Доктор Иван Панов и Лесотехническа професионална гимназия град Берковица. За целта ние проведахме есета на тема законност. Също така ние организирахме кратко есе, конкурс за есе, като учениците от 14 до 18 годишна възраст имаха възможност да участват в конкурса. След което ние избрахме комисия от учители, адвокати, също така прокурори, съдии. Избраха най-доброто есе от всяко едно училище, което ние представихме на втората конференция на проекта Джогъл. Деца от второ основно училище Христо Смирненски участваха в конкурса и представиха своето училище чрез рисунки на тема законност, които ние днес представихме на заинтересованите страни по проекта Джогъл.